Здравейте хора, следващото нещо, което ще гледам, това е Огненият пръстен еволюция, по-малко предпочитаното от двата филма излезли на този етап, но взех си го на буре, така че ще си го припомня. Нека сега да разопаковаме и самото издание. Имам DVD-то, но реших да апгрейда на 1080p. Така изглежда плошката. Страни. И това е което се вижда отзад. Имаме информация за самия филм, за бонус материалите, малко сцени и ето как изглежда и самия артворк на диска. Така че залавам се за работа. Ако вие имате желание да го изгледате, може пък и да ви хареса. Чао ви!